как безпроблемно купихме 750 гласа и веднага след това полицията арестува 6 от уличените от нас. Добър ден! Току-що ви хванахме, че... Току-що ви хванахме, че търгувате с гласове. Моля? Всички говорят за купуване на гласове. Ние за пръв път реално ще ви покажем как се случва това. Всичко започва след сигнала на човек от Видин, че познава дилър на гласове от ромски произход, известен като Сашо Генерала. Мъжът с величествения прякор се обърнал към нашия познат, за да го пита дали има контакти с партия, участник на предстоящите избори. Това беше от Ново село по прякор Сашо Генерал. Той ме потърси и си предложи услугите за организиране, провеждане и съответна бройка гласоподаватели, които може да ми осигури срещу заплащане. Изпращаме скрита камера на нашия агент във Видин, а той провежда срещи с ромския тартор и негови съратници, като за целта наистина се записва като член в малка партия, за да ползва офиса й. Името й няма да назовем, защото тя не е в течение на работата ни. На срещата Сашо Генерала предлага на агента да осигури 300 гласа на изборите за по 70 лева всеки, плюс по 30 лева за посредничеството му. Така нямало да урежда услугата за други партии. Колко хора могат да гласуват за нашата партия, да организираш? 300. Това ти ги давам от кандидата. Това е гарантирано. Молете се. И колко искаш за тебе за всеки един глас? Слушай ме се това. Ти плащаш долу, 100 на мен не долу. Винаги ще да ми дадат колко да дадат, важното да си точен ти с мен. Това е за глас. Така ми кажи, това е. Ти вече си преценяваш колко ти ще е. Колко ще им дам, добре. Осъществихме и контакт с кмета на ромите в село Арчар, с малко име Данчо, който е общински съветник към една определена партия. Данчо обявил, че вече е продал 500 гласа от махалата си на партия, традиционно силна на изборите в региона. Поговорихме с него, той ни разказа, че разполага с 600 гласа, които 500 са му вече ангажирани. И тъй като би искал да поддържа добри контакти с нашата партия, ни прави услуга, като ни отделя 100 гласа сигурни. На този етап мога да подсигурим към 100 глас, може и повече. Ти казали му каква цена даваме? Да, са работил, тогава сме взимали по-малко от 70, но никой няма се да знаеш. Следват още 3 срещи в околните села, на които Сашо Генерала, известен в Ново село и като Краси, води нашия сътрудник. В град Брегово на сръбската граница заможен ром на име Янко, представил се като съдия от Мешерето, обещава 330 гласа за нашата партия, плюс още 60 от съседното село Гъмзово. На друга среща, в село Дунавци, мъж представил се като Валери, учител по музика, пък обещава срещу същата цена около 100 гласа, като иска за всеки случай и 500 лева при нужда да се дават на полицаи в изборния ден. След като се разбираме за общо около 17 000 лева за 750 гласа, трябва да уверим дилърите, че сме сериозни в уговорката. Определяме дата и час, когато при тях да дойде касиер на партията, наше подставено лице, за да им даде част от парите. Каним ги всичките на куп в офиса на партията, където нашият агент се бе записал. Сигнализираме за всичко това на полицията и даваме на полицаите приготвени от нас пари, които да бележат. Заедно с органите на реда подготвяме задържането на тарторите и в уречения час мнимият касиер влиза в офиса, за да им даде белязаните пари. Вътре чакат агентът ни, 4 организатори и техни роднини, общо 7 души. Сега искам да се представя, това е Янко от Брегово, той е съдия на ромите. Така, следващия е с висше образование, музикант от Дунавци. А третия, Данчо, е общински съветник от Арчар и кмет от Баклата на Арчар. Това е, което мога да ти кажа. Добре. За тех. Започват трескави сметки за сумата за разходи по организацията преди купуването на гласовете в общо 12 избирателни секции в изброените села. Оказва се, че могат да ни предложат и над 750 гласа. 800
ги имаме. Ама имаме възможност и за още. Има за. Току-що Янко ми, поне бехме с него на кафе, ми каза, че е хванал. Да, Янко, поне там. Значи в Косово говори с кмета. Така. В Ракитинска също с кмета. Аз защитавам говорително. Сега не са много гласове, но са нормално. По 50-60 гласа ни дават от двете. Разбираме. В Балей също, в Връв също, а в Връво са ми най-много, защото там, значи към 300-320 гласа могат да ни дават. Предвидени за вербуване са наблюдатели в комисията от парламентарно представени партии, както и застъпници за респект на купените гласоподаватели. Към тях се прибавят и всички суми за разходи и логистика. Тук си 8715, 500. Да, 11590 плюс 1200. Пишем 1200. Така имаш 0, 9, 7, 14, 790. Всичко, което трябва да очистим с вас. Даска. Касиерът ни оставя белязаните пари като част от обещаното, а по-късно те са прибрани от дъщерята на Сашо генерала, която също е в офиса. Самата тя е донесла списъци с гласоподаватели от Ново село, готови да бъдат купени, като гаранция, че си имаме работа с сериозни играчи. Нашият мним касиер, който е и оператор на екипа, излиза от офиса, за да вземе още пари. Вместо това се връща с камера в ръка заедно с нас и дебнещите в района 10 цивилни полицаи. Пускай. Не да моля се, кой иска от мен? Кой си, бе? Не, нищо не си. Давай. Добър ден. Току-що ви хванахме, че... Колеги, обезпечавайте, никой не може. Току-що ви хванахме, че търгувате с гласове. Моля? С гласове Обезпечавайте, нищо, никой да не мърда. Вие ли сте Сашо? Да, и... Сашо? Да. Току-що ви хванахме, че търгувате с гласове. Нищо верно няма. Кани? Да. Дадохме ми преди малко пари даже. Нищо верно няма. Къде са парите? Ето търсете ли, никъде няма пари. Къде са парите? Нямам пари, бе, брат. Нямате пари. Да. А списък на хора имате ли, които ще гласуват? Какъв списък? Тук в тази тетрадка да би да има. Да, гледай, нямам нищо. Добре, сега ще проверим. Давайте. Ето тук полицията, сега ще видим. Добре, да. Дай да обезпечи го, нали? Така. Вие кой сте? Обикновен човек си аз. Така ли? Разбира се. Какво правите тук? Нищо, какво да правим? Така се събрахте изведнъж. Да. Защо? Говорим си. Ние ви заставихме с скрита камера. Вас и онзи човек там, Сашо, как търгува гласове за изборите. Няма такива, това са. Нямаш такива? Няма такива. А с какво се занимавате вие? Аз ли? С нищо. Мислях, че си работя... Какво си работите? Каква професия? Как ме се събрахте точно така тия хора тук, а имаме от вчера оговорка да се събереме? С вас. Няма такива. Няма ли такива? Няма такива. Няма. Как се казвате ви? Божидар с нас. С какво се занимавате? Ми казах какво се занимавам. Добре, с нищо. А къде е учител по музика сега да видим? Няма ли? Така. Господин генерал. Не ви казват генерал на вас? Кой казва генерал? Сега, значи, вие колко гласа? Добре, бе, това му ми... Нямам никакво гласове. Колко гласа ни предложихте на нас? Нищо не сме... На нашата партия? Нищо не сме предложили. Нищо не сте предложили? Да. А като видите записите от скритата камера, Добре, дайте да видим. ще видите по телевизията. Дайте да видим. Сега. Няма проблем. Добре. Това да ще трябва ли? Да, нищо няма. Тя къде беше преди малко с този човек? Кой е този човек? С този с червеното. Къде беше преди малко тя? Да не знам, по работа. Май отиде да вземе списък с гласоподавателите. Нищо верно това. Махалата. От махлата? Отново се. Ето го този човек, който снима. Виждате ли? Да. Ето този с камерата. Чека да го видим. Беше ли при вас този? Преди малко беше при вас. Кой? Ето този, дет снима в момента. С камерата. Сега в момента ви снима. Преди малко беше ли при вас и отиде да вземе още пари? Даде ви 200 лева и отиде да вземе още 300. Не. Като първоначална вноска. 200 лева. Беше ли при вас? Първоначална вноска.
Беше ли при вас този човек? Бил е при нас и какво? Беше при вас. За какво си говорите с него? Говорихме си. За какво? Поне се познавате от 10 години сигурно, за това си говорите. Така ли? И така... И значи, какво търгувате вие с гласове? Не търгувам с гласове, докажете го и тогава ми кажете. Сега полиция ще го докаже. Не, нищо да покажем. Благодаря. Вие с какво занимавате? Аз? Да. Безработен съм, нямам работа, нямам нищо. И така печелите от избори, а? А за какво сте тук вие? За какво сте тук? За какво сме тук? Дойдох с сина ми на лекар. Тук в тази стая? В тази стая дойдох. Това е офис на партия, господин. За каква партия се? Офис на партия къде е по-качество? Ние се познаваме с господин. Това е офис на партия. Дойдохте сте на лекар в офис на партия, така ли? И какво е тази богата къща във вашето село, откъде имате? Смисъл, доходите ви откъде идват? И доста сериозен палат, така да се каже. Добре, само последен въпрос. Че тук полицията ни гони. Последен въпрос. Вие сте дошли с сина си на лекар в офис на партия. Ето тук плаката пише коя партия. Заедно с този човек Сашо. Ние се познаваме, ние сме братовчеди. И сега се брат. Добре. Чуваме различни обяснения за това защо 6-тимата роми са в този партиен офис. Един дошъл на лекар, а друг да купува кола, като този мъж арестуван при опит да излезе от входа към офиса, Данчо от Арчар, наричан кмет на махалата. Докато чакаме отвън обиска, виждаме как полицията арестува 6-тимата от офиса. Белязаните пари са открити от дъщерята на Сашо генерала. От нея е иззет и списъкът с част от избиратели, чието гласове купихме. Екипът ни беше разпитан за свидетелски показания, а задържаните останаха 24 часа в ареста. Срещу тях започна досъдебно производство. Предстои да им бъдат повдигнати обвинения. Хванахте вчера 6 души търгуващи с гласове. Ние също ги показахме, бяхме с вас. Какво се случи? Искам да кажа, че внимателно проверяваме всеки един сигнал, който постъпва във връзка с купуването на гласове. Задържаните на 10-ти 6 човека, които бяха задържани след подадени от вас сигнал, бяха известни на областна дирекция на полицията. Активно се работи по хората. Това нещо така ще въздейства през възпиращо на другите, които се занимават, които са известни на областната дирекция. Този вие ги дебнете и други? Дебнеме ги денонощно. Имаме изградена добра схема за работа с прокуратурата, местната структура на ДАНС и БОП, които адекватно отговарят на всички наши желания. Този месец, който предстои от тук нататък до деня на изборите, ще бъде натоварено на тези теми. Активно ще се работи по контингента, който си мисли, че няма да може да бъде хванат и ще успее да реализира своите престъпни намерения, а именно купуване на гласове за определена политическа партия. Просто трябва да се избият тези мисли от главата. Ще има засилен контрол от страна на полицията и прокуратурата. Ден по-късно посрещаме Сашо генерала на излизане от ареста във Видин. Междувременно бяхме разбрали, че някои от арестуваните му съучастници са го посочили за организатор на престъплението. Ето го пак генерала. Какво да бегам? Какво казах? Как беше в ареста? Твоите хората изпяха, знаеш ли? Знам. Знаеш? Да. И признаха, че координираш. Бегай ти казах, бе. Бегай, мани ми се от главата, бе. Що? Бегай с тази камера да не... Какво ще стане? Бегай ти казах. Очевидно ядосани от арестите бяха близките на Янко от Брегово. Значи няма да снимат стъпа, защото сега идвам с главата и няма да снимат и Кристияни. Напусти ми къщата с тази камера! Ама чакай сега, и тая ли е ваша? Няма да ми снимаш къщата, ясно ли ви? Ама вие с много къщи станахте, госпожо. С брадвате ли идвате? Ама ние снимаме на улицата, госпожо. Нямате право да снимате, някой да има право, че имате право. А тая брадва защо ви е? Значи няма да снимаш, да пуснете с тази камера пред... Ама защо ви е брадвата? Пуснете с камерата пред къщата. Сега припашете по-добро къщи. Сега също да снимате, да се ме крите. Не бяха доволни от ареста на своя така наречен кмет Данчо и ромите от махалата в Арчар. Ако дава някой пари, кой няма да ги вземе? За избори. За избори? Кой знае какво избори? Цялата малачи излезе. Да.
Дали пак? Какво гледаш? Ще ти щупим камерата. Изчезай от тук, бе. Изчезай, бе. Мафиози такива. Какво снимаш? Абе, на чола кирия. Али, жартя дракара. Изчезвайте от тук, бе. Изчезвайте от тук, бе. Снимате. Вие все снимаш малата тук. Снимаш. Щупен прозорец. Избори 2013. Гледай любимото си предаване напълно безплатно и в Нова Плей. Телевизия, която управляваш.